Здравейте! Тема на нашето днешно ревю е микрокойла на мотоката на Крептън. Крептън Койл. Какво представлява всъщност Крептън Койла? Надявам се да го видите. Това е проводник, примерно сърцевина 0,35 мм, върху която има намотан нихон 0,2. Примерно може да изберете и други размери, но общото тези размери са опционални за получаването на добра намотка. В какво се състои тънкостта на направата на тая намотка? После ще видим как от това парче се прави самия микрокойл. Значи не може да намотаваме проводника 0,2 директно върху 0,35, въпреки че би било добре. Не можем, защото 0,35 проводника е много тънък. И не толкова тънък, колкото пластичен и се поддава на деформация при самото навиване. След малко ще разберете за какво става въпрос. Затова ползваме парче струна от китара. Струна от китара, в случая аз ползвам 0,19 инча, това е 0,48 мм. Струна от за някакъв музикален инструмент, може и да не е китара. Така, проблема на тези струни, че трудно се намират, тъй като повечето от дебелите струни са пластмасови или се правят с окантоване, облицовка отгоре с някакъв друг проводник. Така че намирането е наистина трудно, но може да бъдат намерени единични струни. В случая най-добре беше да намеря някакъв диаметър от порядъка на 0,17, което прави около 0,4, защото така най-добре щеше да стане, но за съжаление не можахме да постигнем това условие и намерихме малко по-голям диаметър. В последствие ще ви обясня как да се справим и с този проблем. Сега, как процедираме? Отрязваме едно парче струна, което в случая е някъде около 12-13 см. Така, след което се приготвяме една акумулаторна дрелка с хубав здрав патронник. Приготвяме си за това разстояние ни трябва някъде около 1 метър от нихон 0,2, за да постигнем една дължина на спиралата на намотката от порядъка на 11 см. Така. Отрязваме парче от... Аз няма да отрежа, понеже вече веднъж го пробвах. Ще отрежа по-късо парче от нихрома. Хубаво е нихрома веднага след употребата да се застопори в макарата, защото след това има ядове с размотаването му. Така, отрязали сме ето едно парченце. В случая вие ще се отрежете 1 метър. Изправяме го. Ако има някакви по него ето както тук има някакъв дефект. Така. След което вземаме дрелката и внимателно правим следната процедура. Значи, най-напред между челюстите централно хващаме струната. След което отстрани леко пъхаме
и другата спирала. Защо отстрани я пъхаме? Пъхаме отстрани, защото при свиването най-голямо разстояние получаваме тук по средата, а най-плътно се затварят челюстите тук отстрани. Затова правим този захват. Ето, връщаме се обратно. Закрепена е нишката. Сега може да направим няколко много внимателни витки на ръка, а може и да не е на ръка. Ето по този начин, по този начин се навива намотката. Ето и веднага първата грешка. Трябва да държите с пръст тук и да почнете много внимателно на бавни обороти да навивате, докато не хванете точно моментът. В началото е лесно, но всъщност сложното идва в по-задната част на спиралката, където вече се отдалечаваме от хващането с челюстите и силата, която осъществяваме с двата си пръста, вече не е толкова голяма. Трябва да се навие намотката много плътно, като за целта имайте търпение и дръжте оборотите ниски, защото при по-високи обороти се получават и по-различни ефекти, като това, например, да прескочи нишката отгоре и да разварим хубавата работа. Ето, ние почти сме свършили. Така. Ето имаме, дано фокусира, една вече направена намотка, която в оригиналния случай ще е по-дълга. Вадим съответно и вземаме направената спиралка. Струната излиза лесно, просто я дърпаме в едната или в другата посока, хоп. Имаме една финно навита спиралка с 0,2 мм нихром. Така, сега целта ни е да пъхнем 0,35 вътре. Общо взето трябва да има около 5/10 разлика. Т.е. това, ако е навито на четворка, жицата трябва да е 0,35. Ако това е навито на 5 мм, съответно жицата, която пъхаме вътре, трябва да е 4. Горе-долу в този порядък. Ще ви покажа и след малко как може да компенсираме това, ако нямаме необходимите диаметри. Така, ето пъхаме в случая 0,48 на 0,35. Както виждате, има луфтове и играе. Какво може да направим по този повод? Така, значи хващаме, отрязваме крайчето да може да го захванем по-здраво и пак на дрелката, много внимателно. Така. Хващаме цялата тая конфигурация в самия край. Много леко в самата дрелка. Така. Сега стискаме здраво
и ръката ни сама ще се премести, защото това играе ролята на винт. Стискаме внимателно и оставяме ръката ни сама да се избута. При това положение спиралката се затяга върху още малко има тук. Спиралката се затяга върху вътрешния проводник 0,35 и получаваме това, което трябваше да се получи. Ето го. Спиралката е хваната и вече няма почти никакво местене. Тоест има, но е съвсем минимално. Спиралката е плътно порегнала по вътрешния диаметър. Така, сега това е до тук. Да се подготвим да направим и един микрокойл с тази намотка. Ползваме моята готова спиралка, която я направих преди малко. Хващаме една машинка за навиване или каквото там желаете. Разбира се, при това положение разхода на материал ще бъде доста голям. Може да използвате свредро или някакъв помарък, за да компенсирате голямата разлика, която се получава от дългите проводници. В случая за експеримента не е толкова фатално. Аз ще си позволя да използвам цялата дължина. Но 1 метър, да не забравяме, че 1 метър от нихрома в случая фръкна. Така, даже и на мен ми стана жал. Ще използвам отделно това елементче. Така. Шест навивки някъде. Предполагам са достатъчни. Като не забравяме при слагането на такива намотки краищата трябва да сочат на противоположни страни. Така по-лесно ще ги хванем на кайфуно. Ако в случая използвате кайфон, разбира се. Ако използвате някакъв друг нагревател, на който намотките се нареждат по друг начин, то използвайте него. Даже 6 навивки в случая бяха много. Мисля, че трябва да се върнем и да развием една навивка. Да станат колко са тук? 1, 2, 3, 4, 5. Те сега са 6. Значи съм навил 7. Даже и това е много според мен, но би могло да стане. Така, когато са в двата краища на спиралката са в противоположни краища, при слагането имаме удобството да се паднат намотките точно под болчетата. И чрез завиване насам и насам, много лесно и удобно може да ги закрепим, защото посоката на завиването на винчетата е по посока на часовниковата стрелка, т.е. е тази страна. И обратното на тази спиралка, пак по часовника насам. Лесно и просто може да ги захванем тези спиралки. Ето сега малко по-наблизко да видим точно какво се случва.
Ето е спиралката. Значи хващаме от тая страна. Ето ни обратно след ръкавите. Шегувам се, разбира се. Така, успяхме да го направим. Ето как се получи. Да преместя светлината по-нагоре. Така, захванато е едното от едната страна и от другата страна. Имаме разстояние между отвора за въздуха и самата намотка. Може да я аранжираме както желаем, наляво, надясно. Така, вече имаме резултат. Добре и здраво стегнат са изводите. Така, сега да видим колко съпротивление сме реализирали. Трябва да е малко супомно. Ето, слагаме го на уреда. Леко нагоре вдигаме камерата. Така. Имаме 0,63 Ома. Ориентировачно някои модове могат да го измерят и примерно като 0,8. Сега ще разберем колко го мери мода. Имайте предвид, че това съпротивление ще нарасне. Ето бокс мода ми. Така. Имаме в момента 0,9 Ома. Започваме бърнене на 15 вата, малко трудничко. Ще изгаса, за да се вижда по-добре. Така. 0,9 Ома продължава да стои. Явно добре съм го навел. Но при самото обгаряне е вероятно да се повиши. Аз даже ще усиля на около 20-22 вата за тази намотка са добре. Бавно светва, но като светне, веднъж вече трупа в себе си голяма енергия заради дебелината и многото материал, който съдържа самата тя, както виждате, от много неща е направена. Сега, разбира се, целта на цялото това загряване е да стиснем микрокойла. За да формираме една... Ето, съпротивлението стана 1 Ом. Но и загряването е юнашко. Имайте предвид, че така може да стопите много сериозно. Така, 1 Ом на 22 вата. Имаме вече намотката. Да свалим надолу камерата. Така. Органичен памук. Вземем едно парченце. Източваме го финно. Разбира се, ръцете трябва да бъдат чисти, защото ще оставите доста от епидермиса си. Така. Въртим и вкарваме. Въртим. Увиваме, т.е. и вкарваме. Значи целта
на вкарването на добрия фитил трябва да може леко да се разхожда. Много леко да се разхожда. Така. Ето фитил, който е вкаран вътре. Така. Измерваме двете страни, така че да може да ги положим тук. В самия изрез на канала. Тоест, трябва да ги отрежем някъде до тук. Не оставяйте по-дълъг фитил, защото ето го примерно така, от тая страна по същия начин многото фитил ще запуши каналите и ще имате проблеми с дърпането. Ето снощи ми се случи, след 100 зареждания на кайфуна, които съм правил или не знам колко, препълних го, имаше малко джус, имаше много течност вътре и спря. Даже от тая страна е по-дълъг фитила. Би трябвало вече да е обмокрено всичко. И да е попило. Ето имаме един вече пропит фитил. И от тая страна даже може леко да го издърпаме. Така, след което полагаме фитила като се стремим този канал да остане свободен. Ето в този вид. Така. Другото парче фитил, което дойде според мен е малко в повече, но ако трябва ще го отрежем. Полагаме по абсолютно същия начин. Да, малко една идея по-късо. Така. И внимателно полагаме фитила в този порядък. Така, ето правилно положени фитилите. И този канал са свободни. Сега, без всякакви усилия, може да навием горната част и да направим съответно експеримента. Ето, вземаме и съвсем внимателно, много леко, както виждате, няма никакви проблеми с полагането на фитилите. Може да ги наместите в последствие. Ето този малко се уврече насам. Може да го избутаме леко. Така. Ето сега ще опитаме как изпарява. Още преди да сме сложили течността. Вероятно ще намаля на 15 вата. Защото батерията не съм я зареждал от една седмица. Айде 18 компромисно. Резултатът е убийствено производство на пара. 20 вата. Убийствена пара. Убийствена пара. Леко трябва да се му трябва време да загрее, т.е. трябва да работим на по-голяма мощност от порядъка на 20 вата и нагоре до 25, защото много бавно
забелязвате. Ето сега ще усиля на 22 примерно. И джуса, разбира се, бързо се изпарява. Но това беше за намотката Крептън. Надявам се да успеете да я осъществите и ви. Не е някаква голяма философия. Възможно е да бъде направена с малко повече старание. Това беше от мен, Смокинг Маняк. До скоро виждане!